Сезона в дисциплината офроуд тази година бе в пълния си блясък, а за успешния завършек имат участие както организатори, така и състезатели. Една от калните дисциплини, носеща ни много адреналин и емоции, това е офроуда. Тази година, след успешно проведени пълен брой състезания от предвидените, всички ние слагаме перфектен край в дисциплината и с нетърпение очакваме следващата си среща с всичко това. Един изключително приятен и много успешен състезателен сезон в офроуда, мога да кажа. Искам обаче обосновката на края на годината да я чуя лично от теб. Разликата в този сезон беше, че трофи шампионата, България Трофи Чалендж, вече е официално към Автомобилната федерация на България и състезателите вече са лицензирани. Интересно беше, че 85 състезатели се лицензираха, което е много добре при тази експериментална година. Надежда се, че до година ще станат още повече участниците, което по някакъв начин ги дисциплинира, по-добре стават нещата, по-хубаво се получават, по-спокойни и това е най-важно, че тази година минаха много спокойно състезанията. Хубавото е, че състезателите имат много позитивно отношение към случващото се и оценяват труда на организаторите и опитите им да спасят шампионата и да направят нещо добро. Смятаме, че за следващата година ще се получат още по-добре нещата. Въведохме GPS тракинг система, нали ти си виждал, вече знаеш как е, която дава абсолютна точност до 20 метра за виртуалните контроли, дава по-голяма сигурност за класиране. Вече няма субективен фактор, всичко се автоматизират нещата, дигитализираме се, както се казва и ние, за да става по-бързо помощ на организатора и за състезателите. Така че нови неща постоянно въвеждаме. Аз смятам, че с заявките, които са за следващата година, за 5 кръга и интересни състезания, ще се вдигне още нивото, ще има нови състезатели. И точно това ги спечелва новите, които идват, че вече има по-ясни правила, конкретни, унифицирани за всички организатори. Направихме така, че бумащината, документите, карнетите, тракинга, всички неща да са еднотипни за всички състезания, които облегчава много състезатели и организатори. И да се движим напред. Недостатъка за тази година е, че отпаднаха големия брой международни участници, които имахме заявени за Кърджали, за Самоков отпаднаха гърците, за Русия румънците. Трудни години минаваме, но с помощта на състезателите и разбирането най-вече от тяхна страна нещата се получават и искам да кажа, че Атанас Арабаджиев, Венелин Градев, Сашко Трендафилов от Самоков и комисията Офроуд дават много от себе си, правят много неща, да се получат нещата и благодарение на тях имаме това развитие. Пламен Богданов, Кинекса, така добре познатия, вече е много натива в техническите изисквания, стана член на етичната комисия към Автомобилната федерация на България и нещата вече почват да се подреждат така. Подреждаме си къщичката, както се казва, за следващата година.